на пола Opel Mokka 2019 година. Колата е на 124 000 км. Новия фар уледа. Пактроници отпред. Сама паркирала колата. Половата джанта, самайската. Колата е с почти чисто нови континентали. Космо е изпълнението, най-високия в клас. Багажници. Камерата е с завиване. Това ще ви покажа. Супер свежа. Не знам дали имаха резервни гуми. Мисля, че беше скум. Има да. Резервна гума и крикче. Ако се порчува решетки от заден пада багажника. Колата вътре е доста свежа. С полукожен салон на ромбоиди. Колата е с фактура, която ще бъде снимана и качена с писани километри, даже 24-та 7 месец е била на 120 км. Тук вече на по-новия модел даже има и меню на български. Дигитален километраж, който може да се сменя. Пътни маркировки, сензор за следене на лягане на гумите. Маслото остава, вижте, е много интересно. С новия борд компютър колко процента остава до смяната на маслото. Разход. Като цяло колата е доста интересна. Вижте разхода само в градски условия. За какъв разход става въпрос. Навигацията показах, всичко е тъч. Вижте с новия тъч, който е като на телефоните вече. Ева настройки. Казахме, има на български. Телефонче, USB-та, трафик, който може да се свържи вече с Apple Card, предполагам. Може да се го показва. Ето, навигацията си работи перфектно. Има камера колата с завиване, с доста добра резолюция. Даже мисля, че и парктроника работеше по време на движение. Ще ви демонстрирам. Ето сега се движи колата. Ще работи. Да, ето вижте. Постоянно парк асистента е наличен. Нищо, че колата не е на заден. Ето сега на заден. Ще включи отзад. Да видите, че работи. Ето. Даже вижте как изписва удивително, че влиза вече в критичната точка. Като цяло колата е доста интересна. Моторчето е с верига, супер икономично. Най-важното, че е силна година, почти 19-та, мисля, че даже да не е и в края. Като цяло, това е колата. Ако решите, заповядайте.